Всички мечтаем за сияйна, блестяща кожа. Ами ако истинската тайна не е в продукт? Ами ако е във вашата нощна рутина? Запознайте се с Елъра. Тя преследваше безупречна кожа, инвестирайки във всеки серум и крем. Шкафът й преливаше, но кожата й оставаше матова, уморена, упорито устойчива. Тя обвиняваше своята упорита кожа. Елъра засили рутината си, добавяше стъпки, събуждаше се порано за маски. Намали социалните излизания, дори съня. Тя се напъваше повече, вярвайки, че прави всичко както трябва. И все пак блясъкът й обягваше. Тъмните кръгове упорито присъстваха, тенът й изглеждаше изтощен. На седмица, претоварена и изтощена, Елъра просто се свлече в леглото. Твърде изморена за какъвто и да е ритуал. Тя пропусна цялата си рутина за 3 нощи, просто спеше дълбоко. За нейно очудване, кожата й разви естествена свежест. Тъмните кръгове избледняха, тенът й изглеждаше забележително отпочинал. Без продукти, но кожата й се трансформира. Елъра осъзна, че не се бори с кожата си, а с основната нужда на тялото си от почивка. Нейното преследване на външни корекции засенчи съня, мощния вътрешен възстановителен механизъм. Истинското, козметично лечение не беше в бурканче. Беше да позволи на тялото си да се излекува. Понякога решението не е да правиш повече, а просто да си почиваш. Приоритизирайте съня си не само за енергия, но и за истинския блясък на кожата си. Нека тялото ви свърши своята магия.